Колко за ритуала сега? За детокс. Забрави поли. Лето и къде? Да, забравя. Ти дръжиш. Да. Дръжиш, това сега трябва да сиса. Ами ако нещо... Ами ако нещо, какво ще стане? Не, първо не може да сиса. Свършила сисането. Мини оттам. Мини оттам от среща. Каква е шапката на? И държиш телефона срещу Ангелина. Окей. Ти трябва да ги видиш. Тук. Не, обратно държи. Обратно де. На дължина. Мамо, що си излагаш така? О, Боже. Да, екстра. Добре. Ау, браво. Те това искам да снимаш. Така да те чува, Вико. Ай така да те жули. Да те жули дим червено. Ще те ведем да... Дръжте колкото може. Дишкото да не съм яма. Какво да направим сега? Дръжтикото на Ангелина на главата, на кафиската. Мила момиче, тук бабусича ми неше. Следна, нека ми и сега какво? Айде, Цъфнало бело кокиче, цъфнало бело кокиче, на ангелините прозорци, на момините прозорци. Сутрин го мома полива, сутрин го мома полива. Ама лъжичка не сте донеле. Лъжичка дай. Дай лъжичка да сложат зад. Тук е. Айде ще ги. 3 пъти. Месец е детето. Месец е детето. Ама много, чекайте, че ви напече. турцата да напе месеца детето. Така се казва. Ко, бабо? Тон, момичето. Не, бабо. Чекаме лъжици. Нема нищо, айде давайте другата, нека да тук урачи туру от това. Дай на другата сега. Айде, пак така 3 пъти. Добре. Ти питаш го хапаш. Питай. Какво хапаш? Вино, колко може после да ме хапаш. Това е здраве. Ситни. Питай. Айде, бабо, айде. Айде, малко, я пейте, ма нито ми до главата, не може да пеем. Айде, Шарена, но година весна, дарбадарено, дали има ново и бели свет, по-убаво девойче от майкенична страна. И челцето сега ти дай уста. На Ангелина. А сега... Лоле, залците къде са от това? Ги заяй с вино лъжичката и дай на детето. Да не го запойваш. С това, Лоле. Нема да го задави. Значи го намокри малко залците. Те така, малко. Дайте сега мъжи вино челото, братите. Те така. Те беше
Готово. Твой